2003 година в България не можеше да продаваш онлайн. Тогава нямаше venture capital, нямаше кой да даде пари. В момента е много по-лесно и структурирано. Тогава или си успешен или не. Това беше 2000-та година. Тогава България беше много различна държава. И за да си плащам образование трябваше да се работи. И Work and Travel програмата, в която отиваш в Щатите, работи 4 месеца, пътуваш 1 месец, до мен не трябва беше да отидеш в Щатите и да се върнеш, за да можеш да се върнеш с някакви пари да си платиш. И въпреки че беше много така интересно да работиш, да видиш света. Реално там се събрахме с няколко приятеля, които през много перипети бяхме минали и решихме, че ще правиме нещо заедно. Това нещо нямахме никаква идея какво ще бъде, но знаехме, че ще трябва да го правим. В общежитието играехме тенис на маса с моя съквартирант и си подавахме на топчен пинг-понг и си мечтаехме как ще седнем, ще направим нещо, ще работим, ще изкарваме, мечтата беше, изкарваме 5000 лева на месец и максимум 20 човека фирма, ама и 20 беше много, да кажем 20 човека, че сме супер щастливи. Построихме си офис, офисът беше един апартамент в Борово, направихме си сайт, наехме си сървър. Юни, юли, август, септември, 4 месеца по-късно, октомври месец, беше първи месец, който ние правихме повече пари, отколкото харчихме. И това беше октомври 2004 година. Сега сме ноември 2024 година, 20 години и един месец по-късно, всеки месец ние правим повече пари, отколкото харчим. За нас формулата на успеха беше да правим възможно най-доброто. И почнем с един HR, който окей, сега вече сме 500 човека, HR тим трябва. Но имахме 2015 година имахме един човек, който се грижеше за лигови финанси и една счетоводителка, която излезе по майчество и нехме втори. Това беше екипа. Днеска имаме 10 човека лигов екип и 40 души финанси. Тогава станахме корпорация. Въпреки че аз съм все още майндсета на стартъпа, все още витае. Животът е стъпка след стъпка, случка след случка. Изживяванията са важните. И ти с пари не можеш да си купиш нищо ценно, нищо, което да се помни. С пари можеш да си купиш нещо материално. Най-ценното нещо са хората. И съответно най-ценното нещо, което аз, Тенко и другата част от менеджмент екипа може да правим е тъй нареченото, съжалявам, че говоря на английски, empowering people. Да можеш да дадеш свободата на хората да създадат нещо. И в началото им дадат свобода да създават неща в SiteGround, след това дадат свобода да създаваме някакви неща извън SiteGround, като фундацията, като първо искам да използвам момента и да благодаря на Песко, но Песко е нещо, което ние подкрепим много отдавна, защото това е супер яко. Ти даваш криле на хората да правят добри неща и първо не ти добри, както и останалите. Те имат супер много къл, може и те да са на моето място предприемачи, те са решили да гледат нашия интерес, което е много рядко се случва. Обикновено в по-големите компании има един човек и той командва апарата. При нас обратно имаме тим от хора, които правят. Не всеки може да прави всичко, хора са различни, но им се дава много свобода, което си има и плюсови минуси съответно. Особено минус, че като отида 2 седмици на ваканции, като се върна след това е кошмар, трябва да наваксвам. Но плюсът е, че много неща се случват, които иначе няма как да се случат. И всъщност най-якото нещо е, че особено за техническите проблеми, които се сблъскваме, винаги идва някой и дига ръка и казва, аз знам как да стане. Което е всъщност много яко. При вас е по-различно. Не би трябвало само при нас да е по-различно, защото това е в DNA на България. Българите са винаги били по-добри математици, повечето самоуки, компютърджи, много добри програмисти. Така че техническите решения са лесни и няма как да стане, не съществува. Винаги има някой, който измисля как да стане. И това е най-големия плюс при нас. Защото когато има проблем, има как да се реши. Може би не е толкова лесно, може би не е толкова ефтино, но се решава. След 20 години, да, професии ще са различни, но хората ще са повече на земята, ще продължат да консумират, ще продължат да искат да има услуги. И въпреки, че нещата ще са различни и няма никаква идея какви ще бъдат, винаги ще има възможности. И днес, като стартираш, възможностите са по-различни, отколкото преди 20 години, но и след 5, и след 10, и след 20 години ще има възможности. Ако ти си добър професионалист в каквото правиш, ще има работа за теб. Ако ти си някакъв, където не влагаш, не го правиш с кеф, не си даваш зор, ще имаш проблеми. Но истината е, че за мен тази награда, въпреки че много
всички искат да дадете лично мен, за мен е тимворк и както всички останали награди. И те показват желанието и волята и силата на хората да правят яки неща, да идват на работа всяка сутрин с кеф, да го третират като хоби и да оставят нещо по-яко на края на деня.